Така, здравейте на всички от YouTube и Box 7. Аз съм Supreme King и тук при мен е Ванката. И вероятно се чудите какъв е този клип в момента. Както Това е виждате... информационен клип, Да, това е новият ни канал, който решихме да направим. където ще снимаме двамата на игри. Да, ще снимаме всякакви геймплей на игри. Пишете коментари за игри, предложения. Да, под този клип може да напишете в коментар предложение за игра. Този акаунт тук що го направих, както виждате, 0 абонати, нищо няма за сега. Като за начало едва ли ще има много голяма активност, но Ще се оправи. с течение на времето ще се оправи, да. И като цяло всеки член на отбора, също в момента сме само двама, ще направим чанел апдейт, ако имаме ново допълнение на отбора. Всеки и двамата Ще снима клипове. Да, и двамата си водим поредици. Ще изберем какви ще Утре ще бъдат първите ни епизоди. Да. Колегата, както виждате, вече мисля, че е избрал на Devil May Cry 3. Да. Аз още се чуда между няколко игри. Наистина ще реша. Така че, да. Лайквайте, коментирайте, абонирайте се и... И това беше от нас. Да, до следващия път.